Защо така си не се събудил още? А? Да. Не си се събудил? Да. Айде. Айде, покажи Tree Full Magic. Tree Full Magic. No, that's it. Well, I'm just going to hold it. Айде, ръкни. Браво. Корешка. Някой пиленце накало топка. Нищо. Какво дъвчеш? Та не някой бахук. Какво? Какво дъвчеш? Я го изплюй да го видим какво. Какво беше това? Дъвка. Каква дъвка? Нищо няма да слагаш в устата. Може да има нещо отровно. Нищо. Първо си ми го показваш, тогава си го слагаш в устата. Я виж на мама здравица. И те цветенца, малките листенца, са казва здравица. Зелени. Зелени са, да, но ще цъфнат. Но ние няма да сме тук да ги видим. Ние ще ходим в България. При баба и тято. Нали? Ще ги видим. Добре, дядо ще ни направи снимка и ще ни изпрати. Да. Какво не искаш? Не искаш на снимка. Ние ще бъдем в България тогава. Виж камелията как е цъфнала. Да. Добре. This mud looks very yucky. Which mud? И те всичките рози ще са много цъфнали, но ние няма да можем да ги видим. Дядя ще ни изпрати снимка. Ние рози няма да можем да видим. Виж сега, тук камелията, тази е розова. И смокинята няма да може да видим големите листа. Иди до камелията, големите цветя там да видим колко е висока. Ей тук, тези червените. Иди там да те снимам. Хайде. Отивай. Браво. Змеи. Няма змеи там. Аз съм ги изтрепала, всичките съм ги удушила.